Здравейте, моето име е Матю Пантлин, а съм менеджинг директор на Bates of London. Bates of London е на пазара с текстилни стоки под наем повече от 130 години. Имаме удоволствието да работим с 21 от Premier Inn хотелите и 3 от новите Hub Premier Inn хотели. Филмът, който ще видите, обяснява и ще ви преведе през целия процес, когато спалното бельо се взима от леглото, пристига във фабриката, сортира се, пере се, глади и пакетира и доставя обратно в хотела като чист крайен продукт. Надяваме се, че този филм ще ви помогне да разберете изпитанията, през които преминаваме и ще ви помогне да бъдете сигурни, че получавате продукт, който среща вашите нужди. Нека да започнем от самото начало с свалянето на спалното бельо от леглото. Запомнете, важно е да държите калъфките на възглавниците и завивките обърнати правилно. Ако са обърнати обратно, Bates няма да ги обърнат. Калъфките са като торби и в тях може да има коса и така нататък. Когато се перат, и това може да се види само когато се обръщат при оправяне на леглото. Поставете чаршафите и кърпите на количката, като ги държите отделно от чистите и бракуваните чаршафи. Преди да изпратите мръсните чаршафи обратно, трябва да се преброят само калъфките, защото всичко останало е с чипове. Нищо не трябва да стърчи от пълните скипове. Ако нещо е извън скипа, е възможно да се повреди. Бракуваните продукти трябва да се преброят и поставят в жълтите торби. Ако имат петна, дръскотини или са лошо пресирани, продуктите с дупки, скъсани или има нужда да бъдат заменени, трябва да бъдат поставени в синните торби за заменение. Трябва да бъде попълнен съответният документ за мръсното бельо, брак и скиповете, които се изпращат. Ако не се попълни правилно, е по-трудно да бъдат поправени грешки след това. Шофьорите ще дойдат да вземат скиповете с попълнените документи. В същото време те ще доставят чистото спално бельо, което ще използваме. Когато камионът пристигне в пералнята Bates Group, се разтоварва и всеки скип се поставя в RFID скенер, където се сканира. Всеки продукт е преброен и чипът се програмира като Premier Inn складова стока. RFID е идентификация чрез радиовълни. Заедно с този скенер има и скенери на няколко места във фабриката. Всеки продукт във фабриката е с RFID чип. Това ни дава възможността да проследим всеки един продукт, пристигнал или напуснал фабриката. Само калъфките за възглавниците нямат чипове, затова е много важно мръсните да са правилно преброени и отбелязани в хотела преди да се изпратят. Скенерът работи с 99,95% точност и след като мръсното пране е сортирано по тип, точно преди да се изпере, се сканира отново и липсващите 0,05% са сканирани и се добавят към заявката на хотела за деня. И отново чиповете се препрограмират като складова стока. Чаршафите и кърпите се перат по 50 кг на зареждане. След това се пресират, за да се изкара водата и се поставят сушилно. Кърпите се сушат, докато чаршафите се оставят влажни и се изсушават при гладенето.
Тук чаршафите и калъвките за завивките се зареждат в каландъра. И както се вижда, възможностите да се идентифицират бракуваните продукти са ограничени. Те излизат сгънати и готови да се поставят на рафтовете. Всеки продукт, който е с слаб или повреден по време на процеса RFID чип, излиза тук и се изпраща в склада за смяна на чипа. Кърпите са сухи и готови да сгънат. Само едната страна е видима и затова шансът да се видят кърпи за бракуване е 50%. Машината, която сгъва кърпите, ги разделя по тип и пуска на конвейер по 5. Сканират се, за да се провери дали 5-те са с RFID чип. И отново липсващите или с повредени чипове се изпращат в склада за поставяне на нов чип. Калъвките за възглавници се поставят на каландъра мокри, така че е практически невъзможно да се забележат петна на този етап. И излизат сгънати в края на каландъра, така че визуалната проверка е на около 30% от всяка калъвка. Готовата продукция се поставя на рафтовете и е готова да се използва за пакетиране на доставките. Пакетажниците имат документ, показващ какво е сканирано мръсно и какво е бракувано, и пакетират празните скипове с точната бройка от всеки нужен продукт. Когато пакетирането приключи, скиповете се поставят в RFID скенер и всеки продукт се сканира. Ако числата не съвпаднат, се добавят или изваждат продукти. На този етап всеки чип на продукт се програмира към даденият клиент. Когато пакетажникът е пакетирал всичко, се принтира документ и скиповете са готови за доставка. Когато дойде времето да се доставят скиповете, се товарят на камион. Внимателно се проверява дали точната бройка скипове е натоварена. Бракуваните продукти се проверяват. На бракуваните продукти се премахват чиповете и всеки месец точната бройка продукти се заменя, за да се поддържа точната бройка на складовата стока. Останалите продукти се перат отново, третират се или се перат на специална програма. Тези продукти се проверяват отново и ако са годни, се връщат в складовата стока. Ако не, се бракуват и вадят от употреба. Доставката се доставя в хотела с документи. От хотела са длъжни да проверят дали доставката е правилна и точната бройка е доставена. Всяко несъответствие трябва да се докладва на отдела за работа с клиенти. Това би трябвало да е на практика 0, поради точността на RFID системата. Всичко се поставя на рафтовете в стаята за складиране на спално бельо. Скиповете трябва да се изпразнят възможно най-бързо, за да са достатъчни за мръсното пране и не трябва да се използват за нищо друго. Днешната доставка е за леглата утре. Ако чакате доставката да завършите леглата на същия ден, свържете се с отдела за работа с клиенти. Чисти чаршафи и кърпи се зареждат на количката от рафтовете и се приготвят за следващия ден. Когато имате чистите чаршафи, оправете леглото по текущите стандарти за качество на премия RIN. Ако чаршафът е за бракуване, трябва да се третира като такъв. Отделете го на количката и изпратете обратно в бейтс, в жълта или синя торба, в зависимост от причината за бракуване. И това е. Имате перфектното легло. И за финал няколко съвета, които ще ви помогнат да ви предоставим високо ниво на качество.
и ще ви помогнат да предоставите високо качество на вашите гости. Първо, бъдете сигурни, че всички калъвки за възглавници и завивки са обърнати правилно, когато ги взимате от леглото. Второ, бъдете сигурни, че продуктите за бракуване са в съответната торба за бракуване. Трето, разделяйте продуктите правилно. И за финал, четвърто, бъдете сигурни, че мръсните калъвки за възглавници са преброени и записани точно. Благодаря за вниманието!